Айде сега ти. Така. Браво. Браво! Още ли искаш? Да, още. Направи сега големи. Браво! Браво! Искаш ли още? Да. Какви искаш? Малки или големи? Малки. Да. Малки или големи? Малки. Сто да искаш големи? Добре, каквито искаш, прави. Ти какви искаш? Малки. Айде, малки. Айде, големи. Искаш ли големи? Да, искам големи. Браво. Още големи? Още големи. Добре. Браво. Ей, че са големи, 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 големи. Браво. Ти обичаш ли ги? Да. Пак ли големи? Да, бе, пак големи. Още големи? Да. Още ли големи ли? Големи. Вау, какви са огромни. Искаш ли още големи? Да. Айде, още големи. Искаш ли? Да, бе. Още? Какъв е голям този за тебе. Още големи? Да, бе. Уау! Уау! По-добре. Тя да хода бости крака, за да